Слушате ли сега още една песен от моето детство? Да. Номерът е променен. Моля, добавете още една опица в нисък. Само 8 часа учим, само 8 часа спим, а останалите 8 гаджета въртим. Часа учим, само 8 часа спим, а останалите 8 гаджета въртим. Ако 8 часа учим, ако 8 часа спим, 8 гаджета въртим. Осем красиви очи, всеки мъж ще изгори. Само 8 часа учим, Само 8 часа спим, а останалите 8 гаджета въртим. Ако 8 часа спим. спим, Аз исках да. гаджета въртим. Исках чалга. Това е чалга, мамо. Друго. Това е перфектната чалга. По-хубава чалга. Айде, малко по-живо. Давайте. Само 8 часа, 8 часа учим, само 8 часа спим, а останалите 8 Излагам ви. Искаш Излагам ви. Да. Да. Аз ви излагам. Да. Момичета, Само месец. вие още когато сте се родили, мои дъщери сте родени изложени. Първото, което е. Само не кажа, че си ни качува на тази песен. На друга. Сия са кръвна. И второто, което е... Слушайте ли ме внимателно? Да. Вие според вас, аз и моите съученички, излагали ли сме се, като сме танцували на тази песен? И какво са викали учениците, ученичките? Това беше хит. Това едно време беше хит. Всички я слушахме и всички танцувахме. И момчетата. Да, и те. Вай.